Zakrva, gde si kupio golf ti pica ili već na И газ по магистрату, по мое време нещо бяло, така някаква линия мина, пред него гледа един копно зад мина. И каза, пати голфа, ти си купува едно. Ово не е мил. Газ, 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 лудите. По мое време само гледам от вода, така се изпълва нещо бяло. Тъдък, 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 брррр, кой не го мина. А река, ба, съм най-то отишъл заедно, това на това, по едно Порше. Газ вече 320 и коня пак то справа почна да чупи Поршето със штангата. И спира един си ниджи, вика ти луд си, ако му чупи Поршето, ти се побъркал. Вика аз ме сам да ти кажа, що му чупи. Ми кажи. Ме вика един бял кон, се може отминава и това си кола си купи. Той рекал, кой бе, не, беле кон, да бе, вика един бял кон. Но той е луд, то кон. Много глупав вид, това един борец ми го разказа. Ти знаеш как се смели с тренера. Той ми казва, баси борците, вие не сте си шанта. Ти просто смееш, че ти е стъп. А? Да, да, не пари. А? Добре, ще взема филмите тогава после. Приятна работа! Да разкажете на колегите вица за коня. Да, ще вица гадно. Няма, бе. Да всичко с живо, бе, на реалити. Всичко реалити, бе, човек. Е, после пак... Има касетки, бе, не са... Не иска да се я зарби. А? Там ти лето начене. Моля. Гъмно като в тъз. Бави си живот като тук. Айде. Остави и там. Чакай, аз мога да трябва да се взема нещо. Абе, нищо няма взимаш. Ами, поне ето и... Моля, включи. Моля, включи. Много, много не снимай тия къщи. Това е някакво опасно да разбери нещо. Тя е тази. Никога не вярвам вече. Снимай адреса, ако забравиш. Маджур, миджур, миджурин. Това има нещо. Това е направи да ме да гостуваме. Миджурин. Да снимаме на разделна част от нас сенките. Сенките цял живот.